Здравейте, прекрасни! Добре дошли заедно с мен, Силвия, в света на Таро, психология, езотерика. Темата днес е пауза или край на вашите отношения. Гаданието е за онези от вас, които са в трудни отношения, раздяла, неяснота, конфликти. За онези от вас, които или не комуникират от известно време, или има комуникация, но тя е неясна, случва се рядко и обикновено завършва с скандал. Вариантите ще бъдат два. Първи вариант червен цвят, втори вариант бял. Изберете интуитивно цвета, който ви привлича по-силно. Единички. Пауза или край на вашите отношения. Въобще не е край, това си е пауза. Да, има конфликт между вас, по-скоро той се е на ти или пък ви е поставил някакво условие, искал е да бъде по някакъв определен начин, който той иска да наложи. Ще се изясните, много скоро ще имате разговор, среща, страстна, наистина много страстна среща. Голяма част от вас ще получат подарък или пък някаква изненада. Какво ще бъде по-нататък след тази ваша среща и разговор, а за всеки ситуацията е различна. За точни, конкретни таро-четения, добре дошли сте да ми пишете тук на лични и да запишете час за консултация. Двойки. Пауза или край на вашите отношения. Някой се е тръгнал. Не е станало на неговата, много опитен, разсърден. Опитал се да манипулира и то доста. Като не се е получило, се е казал окей, аз по-добре да взема пауза и да. Тук има не само физическо отдалечаване, тук има емоционално отдалечаване и през следващите, загадавам срок 3 месеца, аз тук не виждам отношенията при вас да се променят. Дори да има някакви там леки, кратки съобщения, енергията ще остане тежка. Има нужда от сериозно преосмислене и за двамата преосмислене на ситуацията. Какво искате, на къде сте тръгнали, защо се е случило това. Много конфликтни отношения, обиди, гняв, агресия. За съжаление, отговорът тук е не. През следващите 3 месеца аз не виждам вие да се съберете отново. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.